Здравейте, уважаеми наши слушатели! Аз съм Деница и заедно с Зори сме част от иновативната паралелка на нашето училище. Вие сте с нашия училищен подкаст "Училище за пример" и в днешната ни среща ще си говорим за дигитално-медийния свят, който всички ние обитаваме. Наш гост е господин Савуски, учителят ни по информационни технологии, който е част от училищния екип, ангажиран и отговорен за обучението по дигитално-медийна грамотност. Здравейте, господин Савуски, и благодарим за това, че приехте поканата да бъдете наш гост в една, надяваме се, предизвикателна среща и за нас, и за вас. Затова нека започваме. Според редица статистики, над 92% от учениците у нас имат личен смартфон, а над 80% от тях постоянен достъп до интернет. Тези цифри обаче по никакъв начин не гарантират, че те са готови да се справят ефективно в онлайн среда. Изследване за медийната грамотност сред гражданите на Европейския съюз показва обратната тенденция. Почти половината, 48% от младежите в страната ни нямат никакви дигитални умения. А както се досещате, засилващата се роля на технологиите в живота на всеки един от нас само увеличава значението на този факт и най-вече нуждата от промяна на статистиката. Затова имаме следния въпрос към вас, господин Савуски. Какво е дигитална и какво е медийна грамотност? Можете ли да ни кажете малко повече за това? Здравейте първо. Понятието дигитално-медийна грамотност означава набор от умения, свързани с способността на всеки от нас да комуникира ефективно в онлайн среда и да се изразява, да си сътрудничи с останалите и да се информира. Първите две умения бяха на преден план по време на пандемията, която в общини с края на това дистанционно обучение тия умения малко поучумяха. От последното, демек информирането, то продължава да си е значима част от ежедневието ни и в училище постоянно имаме ангажимент, при взаимодействие с учениците ние да го използваме. Тези умения не са свързани единствено и само с медиите, изобщо с медиите като начин на предаване на послания, включително и през социалните медии. Много важни са не само уменията да разграничаваме дезинформацията и надежните източници, но и как да защитаваме собствените лични данни и как да комуникираме безопасно в тази среда, да различаваме така наречените тролове, ботове и всяка вид вредни актьори в интернет пространството. Господин Савуски, когато се подготвихме за днешния подкаст, попаднахме на следната информация. Последният европейски барометър, за тези, които не знаят, ще поясним, че това е поредица от проучване на общественото мнение в Европейския съюз. Показва, че българите като цяло са изложени на по-голям риск от разпространението на фалшиви новини. Като тенденция при младежите е още по-голяма, те се информират предимно от социални мрежи и споделяния на приятели. В тази връзка бихте ли ни обяснили защо е важно да развиваме медийна грамотност на учениците? Безспорно, критичното мислене е в основата на медийната грамотност. То ни позволява да отсяваме информацията, да различаваме факт от мнение и да развием навика да проверяваме информацията, която стига до нас. Важно е да възпитаваме тези умения и навици в класната стая, независимо от възрастта на учениците, с които работим и предмета, който преподаваме. Светът е динамичен, променя се с невероятна скорост, а това променя изискванията към младите хора. Огромният информационен поток, който ни залива, бързият достъп до информация, който имаме в днешно време, поставя на дневен ред въпроса за достоверността на тази информация. И тук все по-честа е практиката, при която фактите се манипулират или игнорират, а информацията се превръща в открита пропаганда. Пропагандата пък се маскира под някакво чуждо мнение и в тая връзка ролята на образователните институции е да развият такива базисни умения у учениците, които да ги превърнат в уверени и подготвени и безопасни потребители на интернет. Лесно ли е да се развива дигитално-медийна грамотност в часовете и как го правите вие в часовете по информационни технологии? Аз лично съм убеден, че е абсолютно необходимо да се развива дигитално-медийна грамотност в класната стая, като у нас имаме битуват две мнения относно това как може да се развива тая грамотност.
Първото е, че трябва да е отделен предмет, а второто, че трябва да се интегрира и да се развиват през всички предмети. В тази връзка ще споделя, че в нашето училище предметът дигитално-медийна грамотност се изучава като избираем учебен час, факултативна подготовка в 8 клас. Оттам насетне ангажимент на учителите по информационни технологии, по гражданско образование и всички останали е да продължат да развият тези умения чрез собственото си предметно знание. Безспорно е, че предметът, който в максимална степен развива тези умения е информационните технологии. Учениците в голям обем употребяват устройства, но не непременно за целите на ученето. И тук задачата на учителя е да ги научи да формират мнение, да проверят факти, да проверят дали е достоверна информацията или използваме някаква, или сме попаднали на дезинформация и съответно как да използваме отговорно данните, които събираме в онлайн пространството. В условията на инфодемия, как да разпознаваме фалшивото съдържание и как да изградим чувствителност и непримиримост срещу неистината? Това е добър въпрос. Как да разпознаем фалшивите новини и дезинформацията? Всъщност, може би първо да кажем какво е дезинформация. Това е информация, която е умишлено манипулирана с цел заблуждаване на хората. В днешно време социалните медии улесняват разпространяването на такава недостоверна информация. Те често използват някакви емоции, за да привлекат вниманието и да генерират кликове по икономически или идеологически съображения. Макар и млади, хората, които се ориентират добре в цифровите технологии, трудно успяват да идентифицират тия манипулирани новини. 6 от 10 споделени в социалните медии новини, това по статистики, дори не са прочетени от споделилия ги потребител. И тук може би трябва да кажем няколко простички правила, които би следвало да знаете и да прилагате. Първото нещо е да проверявате съдържанието. Дали са точни фактите и цифрите, дали е тенденциозна информацията, поместена в статията, която четете. Един надежден медиен източник публикува едностранчивите мнения, където им е мястото в раздела за мнения, а не при новинарските статии. Второто нещо, което може би е важно, е да проверите медията. Дали я познавате тая медия или чувате за нея за първи път. Дали URL адреса изглежда странно, хубаво е да проверите раздела за нас, да видите там кой стои за тая медия, кой я финансира. Съответно, проверите и други източници, за които вече знаете, че са надежни. Третото нещо е да проверите автора. Дали изобщо съществува такъв автор, който се е подписал под статията, или е някакъв анонимен, който може и дори да не е посочил името си, или пък името да е някакво измислено. Ако естествено е такова, вероятно е каченото от него съдържание също да е фалшиво. Ако пък авторът е някакъв уважаван журналист, винаги ще намерите информация за него в интернет. Друго нещо, което мога да споделя, е да проверите източниците. Дали автора е използвал надеждни източници на информация. Много често цитираните експерти може изобщо да не съществуват или пък да не са специалисти в тази област. Така че ако за новината са използвани анонимни или никакви източници, тя може да бъде фалшива. Следващото нещо е да проверите снимките. Изображенията често в такива статии са впечатляващи и лесно се манипулират. Когато потърсите такова изображение в търсачките в интернет, може да разберете дали то е използвано преди това в някакъв различен контекст. Следващото е да помислите преди да споделите. Новината може да изкривява някакви реални събития или да бъде просто сатира. Много често заглавието може да бъде формулирано така, че да предизвика някакви силни емоции. Ако дадено събитие е реално, надежните медии биха го отразили, така че може да поровите и в други медии. Следващото нещо е да поставите под въпрос собствените си предубеждения.
Новината може да казах да е изкривена и реално може да се отнася пък и за някакви стари събития, което да не е актуално. Нали? Друго важно нещо е да станете, да кажем, един от ловците на митове. Информирайте се за новите трикове и истории, използвани от тези, които разпространяват дезинформация, и докладвайте фалшивите новини, като кажете на приятелите си най-елементарно, или просто споделяте в интернет сайтовете, форумите, че тази новина е фалшива. А какви други опасности дебнат в интернет? Социалните мрежи и онлайн игрите са днешната виртуална детска площадка, където се случва кибертормоз. Например, децата могат много често да бъдат обект на някакви подигравки чрез социалните мрежи или в онлайн игрите, където техните играчи да бъдат подложени на непрекъсната атака, превръщайки играта от въображаемо приключение в унизително изпитание. Най-добрата защита срещу кибертормоза е естествено да се разговаря с децата за това, което се случва в живота им и как да се изправите срещу насилниците. Освен това има така наречени сексуални и други престъпления, които могат да преследват децата в интернет, като се възползват от невинността им, да злоупотребяват с доверието им и може би в крайна сметка да ги привлекат в много опасни лични срещи. Най-добрата защита е да може да се разговаря с децата за това, което се случва в живота им. Другото нещо е публикуване на лична информация. Учениците все още не разбират социалните граници в интернет пространството. Те могат да публикуват лична информация онлайн, например в профилите си в социалните мрежи, като така информация естествено само би навредила на тях или на техните близки. Това може да е в смисъл, може да публикуват всичко от някакви снимки на някакви неудобни лични моменти до техните домашни адреси и така нататък. Тук като пример, може би е редно да дам, да кажем, представете си, че сте някъде на екскурзия и публикувате оттам снимки, даже снимка е достатъчно. Един престъпник веднага би се възползвал от това, като види, че ви няма за по-дълъг период от време и къщата ви е празна, най-спокойно може да отиде да разбие и като се върнете от тази почивка да останете изненадани. Всичко е разбито, тарашено и така нататък. Следващата заплаха, това е фишинга. Фишинга, знаете всички, че това е злонамерен опит за придобиване на някаква информация. Най-често това става чрез имейлите, които всички ние ползваме, като там ни изпращат някакви такива недобронамерени съобщения или имейли, които се опитват да подмамят хората да кликнат върху злонамерени връзки или прикачени файлове. Тия имейли могат да се появяват по всяко време, но по принцип киберпрестъпниците, които ги създават, наблюдават такива сайтове, които са популярни сред децата и събират информация точно там, като адресите, имена на техни приятели, които естествено след това използват при измамите си. Децата следва да се научат да избягват да кликват върху имейли или текстове от непознати и съответно съобщения, които твърдят, че са от техни приятели, първо е хубаво да ги проверяват, най-елементарно да се обадят на приятеля си дали наистина е пратил съобщение, естествено да погледнат подателя на това съобщение и чак тогава евентуално да кликваме върху връзките, които са вътре, за да сме сигурни преди това, че тая връзка няма да ни зарази с някакъв вирус или да ни отведе към някакъв сайт, който е измамен. Освен това, в интернет има и така наречените примамливи или измамни оферти. По принцип, вероятно, никой от децата няма да попадне на някакъв нигерийски принц, който им предлага $1 милион, но пък те могат да попаднат в измами, които предлагат неща, които могат
да дават като например безплатен достъп до онлайн игри или да спечелят някакъв телефон и тем подобни. Естествено безплатен обяд няма, всичко това е някаква измама. Както при фишинг, киберпрестъпниците могат да използват сайтове популярни сред децата, за да идентифицират такива потенциални жертви, а след това да им обещаят нещо, което евентуално биха искали да притежават. За младите или старите най-добрата защита срещу измами е значението, че ако дадена оферта звучи твърде добре, за да е истина, вероятно не е вярно. Друго, което евентуално е като заплаха в интернет, е случайното изтегляне на злонамерен софтуер. Това е компютърен софтуер, инсталиран без разрешение на жертвата, който извършва вредни действия на компютъра. Много често това включва кражба на лична информация от компютъра или отвличането му за използване в бъгване, което води до някаква бавна работа. Нали? Киберпрестъпниците често подмамват хората да свалят такъв злонамерен софтуер, като фишинга естествено е един от тия трикове, които използват. Убеждаваме, да кажем, децата или жертвите да изтеглят предполагаеми игри, които могат да бъдат особено примамливи, естествено, за малките. Както при измамите, образованието е най-добрата защита, но антивирусният софтуер и свързаните с него защити могат да помогнат да защитите компютъра си от злонамерен софтуер, който се промъква в него. Хубаво е, нали, да използват такива антивирусни защити, които естествено трябва да бъдат с най-новите дефиниции, актуализирани. Много продукти за интернет сигурност, между другото, също включват специален родителски контрол, като естествено тук е ролята вече на родителя да ви помогне да зададе някакви ограничения, в смисъл да не можете да сваляте определени игри и така нататък. Това пак е с цел някаква защита. Друго нещо, което сещам, това са постове, които се връщат, за да преследват дете по-късно в живота си. В интернет, каквото и да публикувате, то остава следи и дори да си мислите, че нещо сте изтрили, реално след време може да се окаже така, че всичко, което сте пуснали онлайн, да се обърне срещу вас. След години, когато примерно станете някакъв шеф или някакъв на по-висок пост, може някой да извади ваши постове, чрез които да се опита да ви манипулира по някакъв начин. Затова това, което публикувате в социалните медии, е хубаво да внимавате с него. Господин Савуски, говорейки за сигурността в онлайн пространството, се сещаме и за следния въпрос. Как би следвало да съхраняваме паролите на профилите и платформите, които използваме, така че да не станат те общо достъпни? Първото нещо, което се сещам е, че паролите, които използваме за влизането в различни профили и платформи, в никакъв случай не трябва да бъдат съхранявани в браузърите. И много често ние с цел да си улесним живота, директно ги съхраняваме, но пък ако някой хакер, нали, има достъп до нашето устройство, много лесно би разгледал всичките наши пароли. Хубаво е да използвате някакви модерни такива устройства, които притежават специален софтуер, който съхранява тези пароли по някакъв по-надежден начин, обикновено ги криптира и дори да има някакъв достъп до вашия компютър, зловредния софтуер, всичко ще бъде криптирано и няма да могат хакерите да се възползват от това нещо. Сега, друг от начините е да ги съхраните на хартиен носител, който обаче пак не е много сигурно, защото ако някой все пак достъпи, да кажем, вашето тефтерче или там, където сте си ги записали, пак не е добре. Затова може би все пак, ако не ползваме специализиран софтуер, е по-лесно да
наистина хартияния носител, но не на един, а да разделиме просто паролите или част от тях на отделни листчета и да ги скрием на различни места, естествено. Според вас, може ли да се регулира дезинформацията? И как младите, които живеят в интернет, могат да бъдат предпазени от дезинформация? Ако приемем, че терена, на който образно казано се вихри дезинформацията са социалните мрежи, трябва да отбележим, че няма алгоритъм, който да преценява една новина дали е вярна или е невярна. Не информацията е това, което трябва да се регулира, по-скоро трябва да... В смисъл, тая регулация по-скоро ще въведе някакъв вид цензура, без значение дали е направена с добри или с лоши намерения. Това е всъщност, което със сигурност подлежи на регулация по-скоро, са източниците на информация. Тези източници трябва да бъдат легитимни, дори когато източника на информация е изкуствен интелект. Източниците на новини са медии, уебсайтове, дадени журналисти. Или накратко, източника е важен и той следва да бъде проверен. Разбира се, следва да отбележим и, че на контрол подлежат дистрибуцията, т.е. разпространението на информацията. Проверката на фактите обаче е само една от линиите, по които трябва да се противодейства на дезинформацията. Хубаво е медиите като цяло да си припомнят добрите стари правила. Първо да проверяват фактите и след това да се излагат интерпретациите и мненията. А в тази връзка, как бихте коментирали решението на Марк Зукърбърг да спре програмата за проверка на фактите в социалните мрежи? Съобщението на главния изпълнителен директор на компанията Мета, Марк Зукърбърг, по повод намеренията за прекратяване на програмата за проверка на фактите от трети страни в социалните мрежи, които са собственост на компанията, това са там Facebook, Instagram, е по-скоро сигнал за това, че масово не се разбира какво точно правят проверителите на факти в социалните мрежи или по-скоро какво не правят. Проверителите на факти не премахват съдържание и не блокират профили, също не изтриват страници или групи. Това го правят самите социални мрежи или техните подизпълнители и това няма нищо общо с дейността на проверителите на факти. То е свързано с така наречените стандартни на общността. Проверителите на факти нямат отношение към стандартите на общността и не следят за спазването им. Ако някаква независима организация за проверка на фактите установи, че публикация, която сте споделили, е невярна, публикацията няма да бъде изтрита, нито профила ви ще бъде блокиран, нито пък страницата ви ще изчезне. Всичко това може да се случи, ако нарушите вътрешните правила на социалната мрежа, но с това проверителите на факти нямат нищо общо. Това е работа на самите платформи. А какво правят тогава проверителите на факти? На първо място, те трябва да бъдат независими от такива платформи. И тук може би да споменеме, че fatcheck.bg е точно такова нещо. Нито Мета, нито който и да е друг партньор или трета страна не може да се меси в съдържанието и да влияе на редакционната политика. Всичко се решава в редакцията. FactCheck сами решават кои твърдения да проверят и следват много строги правила и стандарти при този избор и при самата проверка. Цялата методология е описана подробно. Всяка година FactCheck подлежи на одит от Международната мрежа на проверителите на факти и от Европейската мрежа за стандарти за проверка на фактите. Всеки, който се чувства засегнат, би могъл да подаде сигнал към двете организации, които да проверят дали наистина българските проверители на факти са спазили стандартите. FactCheck пропуснах да кажа, че българска организация, която се занимава с тази дейност, тя проверява дадена публикация в онлайн платформа. Всеки, който е споделил невярната и подвеждаща информация, получава съответно известие и покана да прочете проверката, направена от FactCheck. Ако потребителя не е съгласен с изводите, може да ги оспори, като просто изпрати някакво възражение
чрез самата платформа. Публикациите не се изтриват, казахме, но потребителите могат сами да решат да коригират или премахнат пост с невярно съдържание, което са споделили. Единственото последствие е, че ако дадена публикация е определена като невярна или подвеждаща, тя получава по-малка видимост. В Европейския съюз много от големите онлайн платформи като Facebook са задължени по силата на акта за цифровите услуги да предприемат мерки за противодействие на разпространението на дезинформация. Тези платформи са частни компании, които работят за печалба и не би трябвало да решават кое е истина и кое не е. И по тази причина те разчитат на сътрудничество с така наречените трети страни, които са независими организации за провеждане на фактите, за проверка на фактите, извинявайте. Тези организации имат екипи, най-често от опитни журналисти, които с това се занимават. Тук не може да става дума за цензура от проверителите на факти, тъй като те не премахват, напротив, добавят някакво съдържание в социалните мрежи. Това съдържание помага на потребителите да направят информиран избор и да преценят на какво да се доверяват. Господин Савуски, свързано с темата за сигурността в онлайн пространството, в медийното пространство се появиха и новини, свързани с измами, при което е използван изкуствен интелект. Тази връзка бихте ли ни казали повече за това какво представлява AI? AI всъщност, така наречен изкуствен интелект, това са нещо, което наподобява човешката невронна мрежа. Тук няма някакви линейни отговори, които да водят до краен брой отговори. Това е нещо, което освен, че има автономност, има и степен на непредвидимост. Изкуственият интелект е компютърна система, която изпълнява задачи, изискващи някаква човешка интелигентност. Всички сте чували за ChatGPT, който е един от най-популярните AI чат-ботове. Безплатен е, разбира български, умен, смисъл има и платена версия, естествено с повече възможности, но безплатната е достатъчна да я ползваме в нашето ежедневие. Освен него, чували сте, предполагам, за Claude, за Gemini, DeepSeek и тем подобни. Има доста вече такива AI ботове, които можем да използваме в ежедневието. В общи линии тия AI чат-ботове са софтуерни приложения, които имитират човешки разговори, използвайки естествено изкуствен интелект, разбират зададените им въпроси и генерират някакви отговори, неразличими от човешките. Те работят с някакви запитвания или така наречените промптове. В общи линии промпта е някакъв въпрос, задача, команда към изкуствения интелект. Приложението на тия чат-ботове вече почти във всички области на нашия живот, в бизнеса, в образованието, за забавление и така нататък. Най-често можем да ги използваме за някакви бързи справки, вместо да кажем Google търсачката. Можем да ги ползваме за генериране на някакво съдържание. Евентуално най-лесно може да си генерираме някакви имейли. За някакво обобщение, анализ на документи, за междуезиков превод, за проверка на правопис, за решаване на някакви задачи, за самообразование, като задаваме съответно въпроси по някаква тема и получаваме някакви отговори. Трябва ли да се регулира изкуствения интелект и всичко, което ние правим с него? Дали трябва да се регулира? Не знам, вече процесът може би е необратим и не знам колко е възможна регулацията. Няма как да регулираме и спрем технологичния напредък. Европа се опитваше да налага и не спира да налага регулации в различни области, естествено, на живота, в резултат на което се оказа в позиция на изоставащ континент. Така че няма пречка по принцип за някакво по-скоро саморегулиране, по-скоро потребителите да се саморегулират, които използват този изкуствен интелект.
защото изкуственият интелект следва нашите инструкции, които ние му задаваме и съответно обработва данните, които ние въвеждаме. И в този смисъл наистина е важно ние да работим и да го използваме абсолютно добросъвестно. А ако е източник на потенциална опасност, трябва ли да бъде регулиран? Разбира се, да. Какво би станало, ако дадем глупави инструкции на AI? AI ще продължи да ни задава евентуално допълнителни въпроси и просто ще ни принуди да коригираме собствените си инструкции. Той е достатъчно разумен, за да не се влияе от глупавите инструкции. Може ли един учител да създаде урок с изкуствен интелект и какво би било качеството на този урок? Разбира се, че може. Изкуственият интелект може да бъде в голяма полза на учителите. И все пак не бива да забравяме, че образно казано този изкуствен интелект се навигира от естествен интелект. Нали? Така че естествен интелект на учителя ще е водещ при създаване на урока, но изкуственият би подобрил качеството му. В смисъл можем да създаваме не само уроци, той може да бъде в голяма помощ на учителя и като създава годишните разпределения на учителите, може да създава тестове, може да го използваме за създаване на някакви домашни работи и така нататък. Има ли опасност изкуственият интелект да измести учителя? Аз лично мисля, че няма такава опасност или поне в близко бъдеще. Все пак учителя има много повече задачи от това да преподава. Учителя възпитава, комуникира, обгрижва, подкрепя, гради отношения. Независимо, че на един следващ етап изкуственият интелект може и да стане повече от нас самите, мисля, че на този етап ролята на учителя не може да бъде заместена от изкуствения интелект. Според вас как AI ще промени света? Масовото навлизане на AI технологиите задава хоризонта на така наречената пета индустриална революция и няма как да смятаме, че това няма да носи своите последици. Тази връзка бих казал, че AI няма да замести никоя професия, но ще участва в много професии, пък може и някой вече да ги замести изцяло. Но много от професиите реално ще се окажат застрашени от изчезване и специалностите, които се учат в много от училищата, докато учениците завършат тези специалности, вероятно повечето от тях ще бъдат вече заместени от изкуствен интелект и ще бъде много трудно да си намери човек работа. Ако използваме изкуствен интелект по-разумно, то естествено може да ни бъде в помощ, но пък в някакви моменти може, пак казвам, да вземе работни места на много хора, което не е добре. Реално ние не можем да спреме прогреса, трябва да го прегърнем и да се възползваме от него. Така че трябва да сме подготвени за всякакви предизвикателства. Изкуствен интелект е тук и ще го използваме по един или друг начин. Това вече зависи от нашата собствена подготовка или адаптивност в ситуацията. А какви нови умения трябва да притежават програмистите? Трябва да са адаптивни и гъвкави. Повечето програмисти отдавна използват изкуствен интелект. Той е доста голяма помощ, нали? Защото голяма част от кода, естествено, по-лесно да го създадем с изкуствен интелект, но пак програмиста в крайна сметка трябва да изчисти много от недостатъците на този код, така че от програмисти винаги ще има нужда. А смятате ли, че технологиите са посегателство срещу свободата? Отговорът ми е да, смятам. Представете си, че в края на миналия век или началото на настоящия някой би казал, че върху вас, върху ревера ви, например, ще бъдат поставени проследяващи устройства. По това време, може би, всички вкупом щяхме да протестираме, докато в днешно време се оказва, че смартфоните, нали, които всеки един притежава, те са абсолютно проследими и в този смисъл
и напълно предвидими, ако щете. Технологиите дават някакво предимство на централизация, някакъв деспотичен модел на управление, но къде може да се разпростре този модел, бъдещето ще покаже. А електронното банкиране и онлайн финансовите операции? Електронното банкиране и онлайн операциите правят движението на личните парични потоци абсолютно проследими. Дали това е свобода и прозрачност или някакъв индиректен или директен контрол, мисля, че вие може да прецените сами. Но електронното банкиране има и друга страна, свързана с сигурността на системата. И тук бих дал няколко съвета. Първо, за да се защитите от измами, трябва да знаете и спазвате няколко прости правила. Първото е да използвате естествено съвременни антивирусни програми, които своевременно да обновявате, да не пазите файловете си със секретна информация на достъпни носители на информация. Персоналната ви информация като пин-кодове или номера на картата или банковата ви сметка да въвеждате само в сайтове на банките, ако сте сигурни, че това е оригиналният сайт, нали, а не е някакъв фейк. Никога да не отваряте сайт на банка по някаква зададена връзка, особено от някакви банери или връзки, получени по почтата. Да не отговаряте на подозрителни писма, в които се иска пин-кода ви, номера на картата и някаква друга конфиденциална информация. И на финала, господин Савуски, какво бихте ни посъветили генерално, като препоръка, свързано с нашето поведение в онлайн пространството? Какви съвети и инструкции бихте ни отправили? Благодаря ви за този въпрос и за възможността, че ми давате думата да дам някакви съвети. Те са простички. Първо, бъдете любознателни и не спирайте да четете, да се подготвяте за бъдещето. Колкото и клиширано и догматично да звучи, четенето винаги ще си бъде на мода, заедно естествено с изкуствен интелект под ръка, защото човек учи, за да придобие умения, с които да е полезен на себе си и на околните, а не да колекционира някакви дипломи. Винаги ще има едни инертни хора и едни проактивни. Вие трябва да изберете от кои да бъдете, но трябва да знаете, че успеха е функция на труда, усилията, лутанията и дързанията на проактивните. Така че, ако искате да сте успешни, не спирайте да учите, да търсите и да експериментирате. Благодарим ви, господин Савуски, за много изчерпателните отговори, които ни дадохте, за размислите, които провокирате, предизвиквайки ни да продължим да надграждаме своята дигитално-медийна култура и подготовка. Това обаче е разговор с продължение и ние няма да се откажем да комуникираме темата, да се образоваме и подготвяме. Благодарим и на вас, уважаеми наши слушатели. Надяваме се, че сме ви били полезни. Бъдете с нас и в следващата ни среща. Довиждане и до тогава!